Так. Майстри, добро утро. Панаир ли ма доведи, бе? Да, да. Или по-скоро добър ден. Го става днеска? Не знам, не виждаш. Къде на сме, понички, бе? Монички. На панаир сме, бе? Верно. Да. Чакай, чай да покажи. Днес какво става? Какво има тука? Празник на козунаците. Аха! На празника на козунаците. Значи днес сме на партията, или? Да, да. Няма да работим. Да, да. Добре. Какво ти се падна? Сега кажи, че е работа. Пари ли е? Е, я дай да отворя моето. Бъдеш щастлив в любовта, ние можем да си сляп, но е добре от време на време да претваряш очите. Дай друг късмет. Ето моя. А днеска, да. А днеска какво било? Ден на труда. Първи май. Първи май. Ден на труда и ден на козунаците. Ей там, чай да покажа бабата с козунаците. Гледай. На труда, пък той е на докарал тук да си празнуваме. Няма ли да работим, ме? Работим, не виждаш. А, ще работим. Естествено, че 1 май, ден на труда, ние няма как седим по кафетата, защото не сме такъв тип хора. И днеска... Такъв тип хора, днеска работим, нали, ден на труда? Да, такъв тип хора. Ама хората празнуват. Така. Много работи да правят. Какъв е плана днеска? Да направим покрива и да си отиваме. Добре. Така, вие видяхте как съборихме този покрив в едно предишно видео. Сега да ви покажа Мирко докъде е стигнал и общо взето ще му помогнем. Днес ще му ударим едно рамо. Ето тук е излял стъпки. Ето колони. Там горе това са някакви капители, ама ето капителчета. Друга колонка. Друга колонка. То хубавото е да ги разправя тия работи. Ето тук сега ще има било. Так, цак. И като го разпокриеме, ще ви го покажа тогава. Та днеска ще помогнем на Мирко, както той ми помага на мене. И така, ще ви държим в течение. Ако има нещо интересно, ще споделяме. И така, вече сме горе на покрива. Имаме и помощник, това е Желязко, а това е Миро. Тъй като не ги виждате, защото аз съм на фокус. Така, сега обръщам да ви покажа как изглежда, докъде е стигнал Миро, докато мен ма няма. Ето. Хиксове му вика на това, разпънки някакви. Ето горе. И сега трябва да махнем този брезент. И след това ще ви покажа по-обстойно. И ще му кажа малко и той да говори тук. И така. Ако на някой му е интересно, да се запознае с работата на Миро. Тук долу някакви канапи има. И така. Ето така, развихме покрива. Майстора, кажи нещо, е. Не си активен тази сутрин. Спи ми се много, обаче трябва да се доразчертава покрива, защото с платнището ми беше трудно да се мъжкам под него и да чертая. Това искаш да кажеш, да си го разчертаеш на през какво разстояние да бъдат ребрата. Да. Ние де-факто ще направим това днеска, нали така? Да, е тези, ще ги наредим всички. Това се казва ребра. Да. А това се казва било. Да. Билна града. Да.
А това по принцип го водят подложна столица, ама има някакво друго име, дето е сетая. Е да, като говорим, да разбират хората за какво става въпрос. По принцип това, онова на билото и онова ги водят столица. Билна столица, подложна столица и така нататък. Добре, а това ребра. Но реално, ако напишеш в Google столица, излизат едни метални профили, които ги слагат върху ребрата, така да се каже. И нали става едно мешено, едни му викат по един начин, други по друг начин и така нататък. Да, за да обясниме, нали, ни как, на кое какво викаме. Да, ето казвам, аз им казвам столица. Добре. Тук сега на тия неща трябва да се направят хиксове, нали, като при там. Значи само е тук в този край трябва да направим. Само в този? Да. Добре. Плана за днеска какъв е? Да наредим ребрата и на големия и на малкия поп. А, така. Ако стане време, ще направим и хиксовите, ще изчистим и градинката, бокуците, нали? Но това е ако стане време. Добре. Тоест, каквото ще направим тук, така и така, ето и тук, на по покрив, по проект, ето трябва да има и така също. Ето. Което ще се води отдолу за покривче за беседка ли? Предверието. Да. Както виждате, то е било тук, сега Миро го увеличава с горе-долу метър насам. И три натам. И три натам. Да. На здраве. Айде, почваме. А майсторе, тия триъгълници какви са? Това е дървен пояс. А, дървен пояс. Това са разпънки някакви, така ли да разбирам? Да, да. Разпънки. Да държат покрива при евентуален земетръс, нали, да не шава така отгоре. Ясно. Добре. Ето така изглежда половината скат. Ето така изглежда изморения Миро. Майсторе, как си? Все по-добре. Да, нали? Случват се нещата. Да. Вървят ти нещата, викаш. Успокоявам. Добре. И аз така. Сили не ми идват, ама желание ми идва. Добре. Еми действаме тогава. Аз ще дам си. Така, редиме сега ни тук тия ребра. И Миро вика, чакай, забрал съм видите. Малките. И тия малките види, колко е сантиметра е това? 40. 10 по 400. 10 по 400. Дебел. Един сант с две думи на 40 санта дълъг. И ще влезе ли това? Ще влезе, как няма влезе. Дай да видим. Чакай малко. Само да дам малко зумче. Ух, то не го хваща. Само не знам дали ще мога да го държа. Давай. Ей, то за още пита. Да, има дръжка по принцип, ама
За тук за един-два винта сега не ми се занима. Добре, още един имаш да навиш. Да. Добре. Само да видим. Ей, тук ме е. Да видим, но тук, тук ме е набит. Така ли? Сега ще видим. Да. Е, да, ти имаш дупка. Добре. Значи, е, там ще го набит. Ейте. Виж някакво си това. Да го дръпна, да бе. Ама, ритни го малко, не. Ритъм го, то се връща да гледа майстърка, не знам как ми трудно. Добре, ето така. Така, чай. Удобно да стъпна някъде. Е, сега ще стане работа. Да. Стана само един сант. Браво, майстър. Това няма батерия за това. А, хубава работа. Да покажа, че няма батерия. Да, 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 една чертичка. Да, да, да. А ако сложа голямата? Ужас. Много сила има, обаче знаеш какво ми казах? Какво? Ще са ги справили от производство. И каквото има по магазините, това е. И си мисля да си купя един-два да си. Да, да, изкупувай. Струва си, нали? Да, гледайте се нашето момче, какво прави там. Добра инвестиция. Абе, нали казахме, че чакаме всички да ги качваме, бе? Вземи този винтовер долу, се. Айде. Да мога да стигна до там. Ще наредиш и ги зави. Абе, ние тука се снимаме, ти редиш покрива, не стаята, излагаш на момче. Ей, няма синхрон, няма синхрон. Искам да изкажа огромна благодарност към всички вас, които ни подкрепите финансово. Вашата подкрепа ни дава възможност да продължаваме да създаваме съдържание и ни вдъхновява да се развиваме. Специални благодарности към нашите членове: Гита, Миро, Севи, Борис Пешев, Людмила Тонева Хаджийска, Леля Катя Готви, Виктор Георгиев, Боби Дончев, Жорката, Йордан Щерев, Кристиана Тонова, Ангел Донков, Тихомир Славчев Трайков, Мартин, Георги, Марин Костов, Иван Акова, Мария Иванова, Николай Боров, Виктор, Цветелина Павлова, диджей Жеко Панайотов и Димитър Дачев. Вашата подкрепа е от съществено значение за нас. Призовавам и всички останали зрители да обмислят възможността да ни подкрепят, като станат членове на нашия канал. Вече 3 години публикуваме видеа ежеседмично, без да рекламираме или продаваме каквото и да било. Ето защо вашата подкрепа е толкова важна за нас. Като членове, вие ще получите допълнителен достъп до видеята с вътрешните ремонти на къщата и ще може да видите още много задкулисни моменти. Членството ви ще ни помогне да продължим напред и да подобряваме съдържанието си. Благодарим ви, Дидо и Кали! Така, както се вижда, има вече покрив. Кво има? Ребра? Ребра, да. Доволен ли си, майстор? Не. Ти си вече недоволен. Да. А, кой ще правим се? Сега ще нареждате ребра, пока ще режа отгоре, да може да сменим мястото на брезента. Значи, там режиме ей така. И другата ей така, това което се вижда, се режи. За да стане горе къщичка, триъгълник. Да. Нали така? Да. Добре. Айде, режи тогава. We'll be right back.
Така, докарахме я до тук. Сега опъваме този брезент върху готовите ребра. И вече си имаме покрив. И вече си имаме покрив. Така, ребрата са сложени, даже вече и облечени в брезент. Сега началника каза обедна почивка. Ето така изглежда отдолу. Определено се, това като го сложиме и тук температурата става много по-ниска. Просто става много приятно. Ще скачаш ли, синко? Ами ще се пробвам, дано да издържат почките от долу. Как съм 120 кг? Е, аз те гоня. Може отслабним ме? Ще отслабним, да. Мира ще ме накара горлен да слабим. Да. Ето така изглежда и отвънка. После ще ви го покажа с всичките ребра след като ги наредим. Тук остана още горе-долу половината. Така, обедната почивка свърши, само ви показвам как изглежда и от тук покривчето. Мирко води там някакви разговори. Става много яко. Много. Ох, тук си е приказка. Така, тишинка и спокойствие. Айде горе на покрива. И така, оп, ние отдолу снимаме, обаче не знам до къде сме стигнали. Ето вече сме опънали, първо сме направили всички ребра. Юху, въртя камерата. Ето така изглежда. Освен че сме сложили всички ребра,
сме опънали и винил отгоре, така че ако завали, не му прогизни къщата на човек. Направо е бруталка. Бруталка ли бе, майсторе? Кажи сега това платнище, държи ли хладно? Да. То сега направо чак студено стана отдолу, човек. А пък слънце го пече. Еба си платнището. Сега ние имаме да преди малко го печеш. И пак държи хладно. Много е як. Да, ето държи така. Като гледаш клипа да се сетиш да си поръчаш. Трябва да намеря някой, дето да го плати. Ето и този хикс, само да покажа пак как се прави. Как го е направил. И е такова хиксче, трябва да се направи и там. Не дей да издаваш тайните на занаята, е. Давай, тоя работа никой няма да тръгне да я прави. Ето капителчета, мапителчета. Ето. Леле, тук на този покрив само за да погледнеш гледката си, струва се качиш. Приказка. Уу! И така, сега е тук ще направим ето го билото на навесчето, т.е. така. Но това ще го покажем и отдолу. Сега събираме инструментите и слизаме надолу. Така, майсторе! Сега нареждаме тия ребра. И понеже тук разстоянието е 5 метра, съм подпрял по средата, ще направим тип клещи. В проекта има от реброто така диагонал до центъра и от другото ребро диагонал до центъра. Обаче на мен не ми харесва, ми се струва, че ще провисне цялото. Затова ще пусна и хоризонтала пак от ребро в ребро и би трябвало да няма проблем. Тук трябва да вдигнем с още 12 см. За да може да изглежда добре, всичко да е в една равнина и вътре трябва да пуснем едни диагонални разпънки. И всичко трябва да стане повече от прекрасно, но ще видим крайния резултат, като му дойде време. Това всичкото сега ли? Е ребрато. Добре. Айде. Thank you.
Майстор, кажи сега, що не си доволен? Не съм доволен, защото цял ден си дева гледам как работи. Давай. Всички видяха на хиперлапса, че сам си направи покрива. Да, да. Чакай сега тук аз да зумна малко. Да аз покажа. Гледай се. Тук сега ти най-грозното фана, значи. Няма грозно. Гледай. Как да няма, виж, тук има 1 мм вдясно. Гледай. Искам само да гледат. Фани е там отдолу да видиш как идва. Къде? Отдолу, отдолу. А, виж. Тука. Мебели прави. Чакай се. Ем не си доволен, ем мебели правиш. Как става тази работа? Еми ето виж, горе ми се разминават с 1 мм. Чакай се, гледай. Избягал ми от циркуляра. Как съм горял? Ето фокусирвам. Фокусирвам. А, тук се е изложил. Тук има някъде към 3 мм човек. Значи по-накрая по... Защо снимаш тогава, като има тук излагация? Дай някой лев, ще го скрия. Ти трябва да дадеш някой лев, че снимаш такива работи. Така ли? Няма да дадеш. Пускам го тогава. Пускай, каквото искаш. Капителче. Лоша реклама няма, нали знаеш? Поне така съм чувал. Застани така. Абе, чакай сега малко. Покажи сега по шаблон. Какво значи няма лоша реклама? Няма лоша реклама. Покажи сега по шаблон тук равнината. Нали съм ти обяснил как се показва кажи равнината? Дай. Ей тук. Как се дава така? Какво правиш, бе? Така. Ето виж. Това е по шаблон. Аха, ти искаш тук да кажеш равнината. Тази по шаблон. Еле. Не са рязани по канап на място, а са по шаблон. Да, да, да. Е, небето на мен направи впечатление и горе как пасна всичко. Е, бахта в майстора. Голяма работа си. Ама ми бягат милиметри някакъв. Там ми се е досна. Гле, де факто е тук е на 45 градуса. Няма фуга, няма не нищо. На 45 градуса е вертикално както дойдат. Защото покрива не е 90 градуса точно. Да, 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 да. Това иска да кажа, да. Да. Просто срязавите са един срещу друг, нали? Да. Ребрата са в една равнина. Ето отдолу да го покажа. Отдолу. Но има още много работа по тях. Еми ще заснимваш ти тогава. Ти няма ли да идваш повече? Не, няма повече. Край това беше. Стига, бе, не е така въпрос. Няма, ти пушиш цигари, аз само снимам. Ей, годей, майстора. Ей, това. Кажи здравейте, хора. Здравейте, хора. Трябва да има поне един дето да работи. Не може. Така е. Не може всички да гледат. Не може да, само цигари и снимки. Ето тук капителче на стената. Сега тук е много интересно. Пита го Миро, защо насложи този капител на стената? Декорация, бе. Не, защо не си го пуснал е така додолу? И той ми каза, защото ако го пусне додолу и ще пречи. Идеята е да е в по-голяма височина, да, да може като минаваш да не си удръж главата. Да, каквото искаш да си сложиш. Можеше да е по-дълъг, ама няма са симетрични. Не, да е красивичко, много хубаво. Ето. Ай, там горе долу се фаща равнината на прозорчето, нали? Което прозорче ще се сменя, ама това е друга тема на разговор. За момент изглежда добре. Еми, те другите ще си ги поръчат също по прозорчето. По капителчето си поръчат прозорчето. Не е проблем, въпросът е да не си удръж главата, като си там. Човека каза, че му пречи, ако е цяла колона отдолу догоре, и аз му казах, добре, ще ти измислям някаква декоративна колона тогава. Да. И в общи линии това е декоративната колона. Тук в средата решихме, че не трябва да има, защото ще е красиво, ама и ще пречи. Да, тук е под малко тази. Ще стои като все едно не му е там място. Да, и аз съм съгласен. Аз като цяло смятам, че това буквално си е декорация, реално. Само тази града с анкерите е напълно достатъчна да държи. По принцип съм съгласен, обаче това помага много. Примерно, да, да, ако тази града с анкерите ще държи 1 тон, примерно ти казвам, с тия двете отдолу ще държи 2 тона. Добре. Еми хора, да слагаме край на това видео. Време ли е вече да си ходим? Не знам, ти ще кажеш. Не, още не е тъмно, аз се държа до тъмно. Ако кажеш, ще седи, бе. Чак тук да се изнасилвам. Нали сме свършили работата? Изкарахме една бутилка уиски. Да. Това ще видим утре, ако покажем уискито. Изкарали сме, ако не, са наизлъгали, да. Добре. Казвай да се абонират за канала. Не знам как се казва канала.
Те знаят. Ти само им кажи. Абонирайте се за нашия канал, да видите за какво става въпрос. А, така. Да им стане ясно. Видите. Няма да е само. Да научите някои майсторски пенизи. Като пениза с парфюма. Да. Окей. Какво е? Бе, майстора ни са научи, бе. Няма край това видео. Ай, чао.